А? Не проблем. Добре. Приема поздравление! Да? Има камък, прав си. Стори ми се, че само листа и викам, че излезе. И то си има камък нагоре. Има камък. Твърдо, аз мислех, че лигал по тия с листа. Дай завъртай на обратно, ти на обратно леко ще излезе. Отиди горе, обърни нас се. Чатка ти карето ни дей, тръгва на никъде, ще чупим и той каре, ще се чудим какво да правим. Да, се взел си се свикърва, не навигатор. Как това бе? Разко ще ходи с... Дай! Сгания на пълен. Сгания, имаш още 2 метра. Метър. Разко ще ходим с автобуса. Дай. А? Това ще възема сега. Добре. Тук нагоре има път, са минава. Много як. Паднах с моторът. Наско се нова теле. Аз с мотора давам газ. Наско спря. И аз спрях, ама той такъв бер не мога да пази равновесие. Дрям настрани. Остави дървото ми, как ще си ходим от тук. Същия път трябва да се връщам. Що? Този бъдер е много странен. Ако изкараме този бъдер сме горе. То си има такова, то си има и чакъл по него. Този ли е? Да. Има ли? Има. Ти идвал ли си тук? Идвал съм. Не, тук към асу. Ама беше сухо сега, аз Тук така. е сламата. Да. Ето и ли сламата? Той е едната стена. Той е едната стена, нали? А пак горе излъж на... На една беседка. На беседка. Карай там да измием и джавовете, карай!